Добро утро! Вижте каква прекрасна гледка! Какво ни липсва? Здравословна и засищаща закуска. Вие сте с Активно здраве, аз съм Анита. Днес ще направим една лесна рецепта с обесени ядки. Тя е любима на цялото ни семейство. Дори нашия 2-годишен син много я харесва. Хайде да започваме. За рецептата са необходими следните съставки: 5 супени лъжици кокосови стърготини, 7 супени лъжици обесени ядки, 1 супена лъжица ленено семе, малко канела, 1-2 супени лъжици какао, 1 супена лъжица чия, 1-2 супени лъжици кленов сироп, 1 супена лъжица тахан от лешници, 120-150 мл бадемово мляко. Смесваме всичко и разбъркваме. Най-добре е да приготвим рецептата вечерта и да оставим обесените ядки през нощта в хладилник. На сутринта затопляме и имаме прекрасна, здравословна и засищаща закуска. Под видеото може да намерите рецептата, както и заместители на някои от съставките. Експериментирайте с пропорциите, за да създадете уникален за вас вкус. А за да спестите време, може да смесите сухите съставки предварително. Хареса ли ви рецептата? Споделете с мен в коментарите. До нови срещи!